Добре дошли в крепост Баба Вида. В средновековната столица на България, Видин, е единствената напълно запазена дунавска крепост Баба Вида. Тя е прекрасно съчетана със съвременния град Видин и представлява неговата най-голяма историческа и архитектурна ценност с национално значение. Баба Вида ще ви заплени с прекрасни гледки към река Дунав, сцена, тематични експозиции. До крепостта се достига чрез широка и удобна пешеходна зона, заобиколена от множество средновековни крепостни порти, автентична атмосфера, тихо скрити в съвременния град и напомнящи за историята на Видин. Заедно с крепостта Баба Вида, Видин ще ви предложи много музеи, църкви, джамия и библиотека, картинни галерии, театри, музикални прояви, панаири и фестивали. Тук ще откриете разнообразие от места за настаняване, уютни кафенета и щедро гостоприемство. Елате и откриете крепостта Баба Вида. Импакт Тур. Просто приключение.